Кришна, приятели, честит Картик. Нека първо отдадем нашите почети на Шила Прабхупада и нашите духовни учители, по чиято милост дори куцият може да прескача планини, слепия да вижда звездите в небето и немия да стане изкусен оратор. Нека да чуем един стих от Вриндавана Махимамрита на Прабхупада Сарасвати Такура. Нека прекрасните, очарователни, златни и тъмни герои и героиня, които са най-голямото чудо на трансценденталната красота, блясък, младост, експертна интелигентност и всички други добродетели, които са прекрасната обител на игривостта, които са живота и душата един на друг и които, потопени в дивия и прекрасен нектар на тяхната любов, се насъждават на забавление във Вриндавана, сияят в сърцето ми. И така продължаваме от лилата от предишната ни среща. Връщаме се малко назад, където след обяд Шри Рада медитирала на това как Кришна се отнася към нейните саки. Шри Рада проявила своя трансцендентален гняв. Тя се разсърдила на Кришна и си казала: достатъчно с това момче е негодна Кришна да събира такси от моите гопи. Сега обещавам никога повече да не го виждам. Но този път вече наистина никога, никога повече няма да се срещам с него. След няколко минути обаче, една от нейните прислужнички съобщила, че Кришна е дошъл да я види и тя бързо се скрила зад една завеса в стаята. Когато Кришна влязла в стаята, той не я видял и я повикал: Шри Раде, мое сърце и душа, аз съм тук, моля те, покажи се. Шри Раде казала за завесата: мога ли да попитам кой си ти? Аз съм Мадусудана. Друго име на Мадусудана е пчела. Ако си Мадусудана, тогава върви в градината. Кришна казва: не, аз съм Гопал. Гопал означава пастирче. Тогава върви и паси кравите. Раде, не ми задавай гатенки. Аз съм твой Ганешам. Ганешам означава тъмен облак. Ако ти си Ганешам, тогава върви и отоли жажата на полето със своята дъждовна вода. Кришна бил напълно разстроен. Той бил победен от гатенките на Шри Рада. Кришна казал: о, прия, о, скъпа, какво се е случило? Какви оскърбления съм извършил в твоите лотосови нозе? Ачарите казват, че понеже не дошъл никакъв отговор, Кришна разбрал, че Рада се разневила на него и си казал: само раздялата може да успокои гнева й. И той напуснал двореца. Шри Рада разбрала, че Кришна си е тръгнал, а ние знаем, че само един миг раздяла с Кришна за нея е като 12 години и повече, колко дълбока е нейната любов. Тя започнала да плаче в Випраламба Бава, раздяла с Кришна. Тя тръгнала да пада в безсъзнание на пода, изговаряйки следните думи: аз никога повече няма да се гневя на Кришна. Никога повече няма да проявявам гнева си на моя любим, докато съм жива. Напълно противоположно на казаното преди това. Това е турбулентността на емоциите в Бхакти и Расамрита Синду, океана на божествената любов. Ние искаме да скочим и да плуваме в този океан на трансценденталните емоции. Просто трябва да сме търпеливи. Ранга Деви чула тези думи на Шри Рада и бързо тръгнала да търси Кришна. Тя го намерила да седи на брега на Емуна, хвърляйки малки камъчета в реката с много тъжно лице. Скъпи Кришна, защо си толкова тъжен? Да не ви майка Йашода да ти се е скарала? Или Баларам да ти е сърдит? Или нещо си загубил? Ти май нещо си загубил? Кришна казал: да, Ранга Деви, аз загубих всичко. Изглежда, че луната е загубила своята охлаждаща природа, дърветата са загубили своята стабилност, Ямуна е загубила вълните си, куковиците са загубили музикалните си ноти, а аз съм загубил своята най-скъпа Рада. Чувайки тези думи на Кришна, сърцето на Ранга Деви се размекнало. Приятели,
Как бихме искали и нашите сърца да се разтопят? Сърцето на Ранга Деви се разтопило, както и гнева и срещата с него сутринта, когато той искал да вземе такса за пътя. Тя казала: Кришна, аз ще уредя срещата ти с Шри Рада. Но Кришна чувства, че този път няма никаква надежда. Той казва: тя е в ман, трансцендентален гняв, затова сега това е невъзможно. Ранга Деви се усмихнала и отговорила: Кришна, ти не знаеш истинската природа на саките. Ние, саките, можем да запалим огън във водата, можем да спрем времето, да замразим слънцето, можем да избием масло от облаците. Ние можем да накараме планините да летят. Можем с движенията на очите си да накараме господаря на трите свята да танцува. Както можем да управляваме побеснелия слон, връзвайки краката му с лияни от най-нежните части на лотосовия цвят, така ние можем да вържим лудия слон като теб с нежните лияни на любовта на Шри Рада към теб. Аз отивам и със Судеви ще доведем Шри Рада при теб, за да се срещнете. Това е възможно за нас, саките, да уредим срещата под покровителството на нощта. Ранга Деви намерила Шри Рада в двореца Варшана и я помолила да я последва заедно с Судеви, за да се срещне с нейния възлюбен Кришна под прикритието на нощта. Но Шри Рада се колебаяла: ако някой ме види в гората, какво ще си помисли за мен? Сега Судеви казала: о, Раде, не се притеснявай. Тъмният ти грим и тъмнината на сянката ти ще те скриват от всеки, който мине наблизо. Не се притеснявай. Аз запълних звънчетата на влезените ти с праха на Вриндавана, така че да не издават никакъв звук. Аз ще те покрия с тъмно одяло, а Ранга Деви ще върви пред нас, за да осветява пътя със светината на раздялата в ръце. Тази нощ Ранга Деви и Судеви уредили срещите на Рада и Кришна. Ачарите казват, че така те угасили изгарящия огън на раздялата в сърцата им. Тази новина се разнесла от зелените папагари на Вриндавана до всички аштасаки и гопи. И тяхната радост нямала граници. Гопите живеят само с тази цел да съберат заедно Рада и Кришна, независимо от всички препятствия, за да имат те своите забавления, израз на любовта им един към друг. В Кали-юга, преди 500 години, Ранга Деви и Судеви се появяват в забавленията на Шри Чайтания Махапрабу, като Ранга се появява като Гаадар Бата, а Судеви като Ананта Ачария Госвами. И нека да завършим с един стих, пак от Вриндава на Махинамрита. Бог Гора, чиято милост, въпреки че нямам добри качества, въпреки че съм най-нишето от всички създания и въпреки че нечестивото ми сърце е пълно с всички недостатъци, успях да разбера Шри Рада, Шри Кришна, сина на цара на Враджа и Шри Вриндавана. Нека той е целта на живота ми. Шри Рада Кришна Ки Джай. Всеки, който слуша тази лила в месеца Дамодара Картик, ще постигне чисто правилно служение към Рада и Кришна в естетична любов на Враджа Бог. Шри Рада Кришна Ки Джай. Шри Рада Прабхупад Ки Джай. Шри Шри Гора Натай Ки Джай. Гора Прабхупад Ки Джай.